Цветанова. Тук е моя град. Това не е твоя град. Кой е твоя град? Бургас е моя град. Тук съм на гости при баба, при дядо. Така може. И тук имам В кой град си? И тук имам едни гости. Казва се Лора, Валя и Пламен. Сега ще изиграя бяла роза. Давай. Ама ти си пееш друга песен обаче. Не бяла роза. Бяла роза се закича. Така. Така. Сега. Искате ли да ви спея една песен, но не е на ром? Да, искаме. Да. Изгреяла я славена салуса, тебе, Ана мило салуса, тебе. Изгреяла я славена салуса, тебе, Ана мило салуса, тебе. Кристо Бич. Сутрин ставам, осъзнавам колко много съжалявам. Парите свърших, ева завърших, часовника назад върви. Няма спомени, съжалявам, не мога да те купя, май пак нямам, за да те заключа. Аз ти давам по-важното от всички, тях оставам. Сутрин лягаме, вечер ставаме, те попадаме. Съжалявам, малко се поплях. Благодаря ви много. Много. Изключайте. Сега ще направим кратка реклама. Ти какво правиш сега? Как се казва това, което правиш? Не представление, ами другото как беше? Я, кажи по-високо. Тържество. Тържество? Или тържество? Чистество. Чистество. Тържество. Изключвай клипа. Довиждане.